Now coming back to its fully retracted position as our countdown continues. T-minus 4 minutes, 50 seconds and counting. Beauty all its own. It's like much of the high desert of the United States. С учебникът по история и цивилизации за 7-ми клас на Просвета Плюс може да се разходите по лунната повърхност заедно с астронавта Нил Армстронг и да чуете първото телефонно позвъняване в дома на Александър Бел, да летите с Юрий Гагарин в космоса и да проследите еволюцията на автомобила. Той предлага увлекателно написани уроци, илюстрирани с 16 исторически карти, 10 схеми и диаграми и 21 линии на времето. В рубриката «Любопитно» ще прочетете интересни факти за Пловдивския панаир и световните изложения, за раждането на българския химн, за общата европейска валута и други. А в уроците за практически дейности, работилница, учениците усвояват стъпка по стъпка умението да извличат информация за епохата от художествената литература и периодичния печат. Тетрадката съдържа два теста за начален и годишен преговор и 4 обобщителни теста. Електронният учебник добавя над 120 интерактивни упражнения, аудиозаписи на текстове, впечатляващи триизмерни анимации и прекрасни видеофилми за важни събития от българската история. Септември 1908 година. В Старопрестолно Търново, в препълнената с народ историческа църква Свети 40 мъченици, княз Фердинанд провъзгласява българската национална независимост. Малко по-късно манифестът за независимостта е прочетен и на Царевец, сред руините, където някога са били дворците на българските царе. Там търновчани са издигнали голям сноп от пръчки, символизиращ снопа на хан Кубрат, с който той даде пример на своя народ за силата на единството. Благодарим ви, че избирате Просвета.